Представяйте хобитите на апаратите. Какво? Прибираме се изключени веднага тигъра. Една сетка ви се да видим, прибирам тигъра веднага. Да знаете. Бъдете културни, има снимки. Табелки. Каза, че по-сигурно така вече няма... Уйде към прече по-сигурно. Виждаме. Значи бягай тук. Аз ще подскоча, че мен да ме е страха, знам кой ще стане. Виж, они са таки... Аз дълчи, аз така правя. Защо как се махне?